коя група ще бъде? Нека да бъдем групата на Сион, които ще бъдем заедно с нашия Бог. Това са 144 000, които ще останат верни до края, до идването на нашия Бог. Амин. Сега искам да се помоля и така да приключа с темата. Боже мой, аз ти благодаря, Татко, за този призив. Благодаря ти, Боже, за този апел, който отправиш към всеки един от нас. Създателю, моля те за всички моите брати и сестри. Независимо, Татко, кой къде се намира. България, по чужбина, навсякъде, Татко, където има Божият народ, където, Татко, призовават името на Христос. Моля те, Господе, с цялото си сърце те моля, Татко. Смили се, Боже, моля те над моите брати и сестри, които са християни. Независимо, Татко, кой в коя църква, независимо, Татко, кой в коя деноминация. Моля те, Господе, ти си, Татко, милостив Бог. Само ти можеш, Татко, да промениш човешкото сърце. Само ти можеш, Татко, да дадеш сила, разум, мъдрост, Татко, на човека. Затова моля те, Татко, помогни, Татко, искам това слово, което ми подари тази вечер, да падне на добра почва и да бъде за спасение, Татко, на всички наши брати и сестри. Боже мой, моля те, Татко, помогни този призив, Боже, да се замислиме, Татко, сериозно. Искаме ли да бъдем спасени? Искаме ли, Татко, да видим Твоето истинското лице? Моля те, Боже, помогни ни, Татко, дай ни сили, Боже. Помогни, Татко, и за нашите слабости, за да не бъдем, Татко, погубени в този мрачен свят, но да бъдем спасени, Татко, и да бъдем с тия брати и сестри, които ще бъдат на Сион, Татко, които ще бъдем с Агнеца, Татко, заедно. Затова, моля те, Боже, благославяй всички моите сестри тази вечер в групата. Благославяй, Татко, моля те, техните семейства, техните дечица. Утвърди им вярата, Господи, моля те. Дай им силата на Святия ти Дух, Татко, да гори, Боже, както гори в моето сърце, така да гори в моите брати и сестри, Боже, в техните сърца. За да ти останем верни, Боже, да имаме желанието, Татко, да имаме старанието, респекта, Татко, да имаме към Тебе, моля те, Татко. Само ти си този Бог, Татко, който може да помогнеш. Аз имам вярата, Господи, че ти имаш план за всеки един от тях. Затова, моля те, Боже, предавам ги в Твоите ръце, да промислиш за тяхното духовно израстване и за тяхното спасение. Благослови ги, Господи, моля те, и дай им сили, Боже, да извървят пътя заедно с Теб. А сега се предавам и в Твоите ръце и нека всичко, Татко, да бъде за прослава на Твоето име. Достоен си, Господи, да прославям Твоето име. Достоен си, Господи, да проповядвам Твоето слово. Отдавам цялото поклонение, слава и почит само на Тебе, Боже мой, защото Ти си, Татко, достоен за поклонение, Татко. За всичко това молих и просих и Ти благодаря. Нека да бъде Твоята воля, Татко, моля Те за всичко. Амин, Господи наш, Татко,